да сложим ръкавичките, че последния път нямах ръкавички, като ми трябваха спешно. Много боли. Здравейте, приятели! Отивам до Бургас. Днес само съм, отивам малко на гости на братовчет ме. Той по-скоро живее във Ветрен, но Бургас. Имаме малко работа, ще пим биричка, ще направим едно плащче. И после във Ветрен оставам за вечерта. Да се видим, да пигнем, да хапнем. Се опитам да направя едно клипче. Едва ли ще снимам през целия път до Бургас. По магистралата ще ходя, скука голяма, знаете. Чува на каруция.
Тере-тере-тере-тере-тере-тере-тере-тере. Ми не чувам, после. Ами вчера? Към 1-2 часа ще дойде сигурно. Тъмно след плажа, идеално, нали? Да, да. Браво. Малко по-рано трябва да се прибира. Кога така ще тръгваме? Кога? Там. Наляво беше, да, наляво и по другия, да. Да, да, да.
Mm-hmm.